на сцената идва Вики. Здрасти, Вики. На колко си години? На 4. Откъде си? От Велико Търново. Чак от Търново си дошла. С кого дойде тук? С мама и тати и Кълю. И кой? И Кълю. Я да ги видя къде са тези хора. Здрасти! Това е майка ти. Тя е така най-отпред. Какво работи тя? Ами, дрехи. Тя продава дрехи. С какво дойдохте до тук? С колата ни. Ама кога днес ли тръгнахте? Да, днеска тръгнахме по тъмно, малко спахме, ама после се светна И после влязохте вече в залата. Да. Добре, ти успя ли да се наспиш хубаво? Да, успях. Имаш силен глас, нали? Да. Сега да чуем твоето изпълнение. Песничка или стихче? Аз казвах стихче. Най-силният глас. Напред към камерите. Парзалката, която казах. Добре, хайде, давай сега, кажи го. Всички да го чуят. Ето ти микрофон. Чакай. Ето, моля. Цялото ще го кажа. Разбираш ли, че цялото? Ти си сега звездата. Да. На парзалката. Каква парзалка има, Анче, тази зима. Каза бати с въздишка, уж четеше книжка. Измъкнахме се двама, без да видим мама. Вънка Сашко, Гого, Милка с новата престилка. Кой с канкете, кой с обуща, по леда се спуща. Нашата шейна пак има място за петима. Накачихме се веднага, че денят си бяга. И потеглихме лодежки, свикове и смешки. Но щом стигнахме до края, как стана, не зная. Прекатури се жейната и ни на земята. Аз ударих си ръката, скъсах си аката. Бате триеше припряно лявото коляно. Сашко здраво си охлузи румените бузи, а раздрана бе на Милка новата престилка. Брахме се пак плахи, бледи, с болки и повреди, но след малко се разсмяхме и шейната бяхме. Карай да се наиграем, че макар да знаем, че след нищната парзалка ще ядем топалка. Много хубаво сте го турели. Откъде го научи? Ами, от градината. Ето една каска за безопасно спускане с шейна. Предпазни средства против удари. Я ни разваля хубавата прическа. Плюс това на шейната, като не паднеш, като не си удариш, не е парзалене, нали? Да. Къде се парзаляте в Търново? Ама аз се парзалям на село. Баба ме парзаля с нейната шейна. Така ли? На кое село? На Леденик. Мене ще ме вземеш ли някой път? Да. Добре, и аз имам много голяма шейна. А каква ще станеш, като пораснеш голяма, Вики? Майка. Колко деца ще имаш? 2. Какви момчета, момичета? Едно момче и едно момиченце. А знаеш ли за кого ще се ожениш? За Иво. А той знае ли? Да, знай. Казвала ли си му? Да, казвала съм. И той какво мисли по въпроса? Добре каза. Така ли? А колко деца? Той съгласен ли е с бройката на децата? Да. Не иска повече. Не иска, само 2 иска. Само 2 иска, добре. А той какво ще работи, за да си изхранва семейството? Ами, парички и ще купува ядене. Много добре. Той да работи, ти да гледаш децата. Да. Добре, пожелавам на всеки мъж да има хубава работа, да може да печели, така че майката да си гледа децата, нали така? Да. И ти го пожелай. Да. Красива усмивка, мамо Вики! Аплодисменти!